Запитвала ли си се защо, когато всичко изглежда наред, се чувстваш все още не на мястото си, като чуждо парче в чужд пъзел? А знаеш ли, че е възможно да живееш живота, който никога не си знаела, че можеш да избереш? Години наред слушаш, че това е нормално, че всеки така живее, че няма как всичко да е идеално, но всъщност това не е така. Просто много жени са забравили, че имат правото на избор. Забранили са си да имат право на избор. Имаш ли изобщо представа, че много от решенията ти, които днес определят живота ти, изобщо не са твои? Приела си ги за нормални, защото някой друг ги е сътворил за теб. Така си била научена. Така ни програмират още от детството, но ти просто не си знаела, че имаш право на избор. В работата си виждам все едно и също. Когато жената се върне към себе си, започва да събира парчетата от своя пъзел. Не на майка си, не на обществото, а нейния. Последвай ме, ако това, което казах, те докосна, защото всеки ден качвам съдържание, което ще ти помогне да се върнеш към себе си.